И така, дойде време за втори дубъл. Не съм сигурен дали ще оцелея, но за сега беше нормално. Времето много е детство. И ние сме готови за предизвикателството. Така че дръжте се, ние идваме. Да, днес е супер слънчев ден и това ще бъде предизвикателството на деня. Дани Мирчев се засилва през ето тази штука тук, за да лети. И ако се отрепе, това ще бъде доказателство. Давай, Дани! Той стиска зъби. Сигурно го е страх малко. Давай, давай! Можеш да се справиш. Не, няма да се справиш, но все пак. Давай, всичко е наред. Давай, уху! Ох, какво беше това? Разбиващо. Уху! Зимата е прекрасна. Там е Стефан. Отпред си господин Росен. Росен, обърни се да кажеш здрасти. Горкия няма сила да говори. Уха, каква дупка. Опа! Всичко е под контрол. И така, ние се качваме за поредното спускане. Днеска ден е чудесен, има слънце. Пистата е почти празна, което е идеално, но е малко заледена. Имаме още около 20 на метра догоре. Като погледнеш нагоре да се откажеш и като погледнеш надолу да се съгласиш или на обратното, но всичко е чудесно. Там вече има първите камикадзета или самоубийци, представям ви ги. Ето това е страшната машина, която гълта и чупи кости. И ние сме от тук. Минаваме. И сега ще гледаме спускането на господин Росен. Давай, Роска. Бавничко. Може и бързичко, ако искаш. Уху! Но само се вика скоро! Той бъде! Спуска се. Това е невероятно! Погледнете, погледнете! Това се казва класа! Спираме! О, мале! Даже и ни падна! О, това беше страхотно! И сега ще видим как ще се прибие, както и познах. Не го пропускай. И ще минаваме напред. Така. Ето това там горе е хълма на самоубийството. А там долу е нещо такова. Да, има. Ама се плаща допълнително е там или... Не знам, не помня. Аз обичам да карам от там. Направо ти казвам да мръзваш.